Националният съвет за тристранно сътрудничество обсъжда предложението на служебния кабинет за увеличение на минималната работна заплата от 1 януари до година. Проектът предвижда размерът на, на минималната заплата да бъде 1077 вместо до сегашните 933 лева. Проектът вече е разглеждан на експертно ниво по време на заседание на Комисията по доходи и жизнено равнище, но. Не е постигнато съгласие, уточни министърът на финансите Людмила Петкова. Повече информация се очаква малко по-късно. Към момента е ясно, че отново не е постигнала съгласие и тази комисия.